Здравейте, приятели! Днешния влог започва още от четвъртък и ще трае една седмица. Не случайно съм го кръстил с деца на море, защото с няколко колеги си водим учениците на море в Слънчака за една седмица. Така че нека видим какво ни предстои. След лудниците вече при настаняването сме готови за първия плаж в ден едно. Нали, момчета? Е, така е. С деца е така. След краткия плаж днеска, вече сме на центъра на Слънчев бряг с групичката. Малко се разхождаме по центъра. Разхожда се тук до... След много хора събират, но ние не сме по-ношни. Да, ние ширим до плажа и ще се върнем. Най-вероятно, едно-две ти гелчета и... Да ни слегне краната. Да, точно така. Хубаво е да слягат краната. Да, цигарки най-много и... Това е. И се пробиваме и се включиваме. Примерни деца. Започна вече ден 2 на нашия лагер. Много добре за сега. Отиваме пак на Киги Бич, тъй като не е най-близко на този етап. И е доста приятно, даже гръцко, техно, много добре. Музиката е ляк и ние сме еляк, всичко е еляк. Да, малко съм настинал, няма глас, но всичко е точно. И ще ти няма. Да. Това е нашия четвърти ден от лагера. Днеска се понапекохме бая на морето на плажа. И сега ни предстои една вечерна разходка в Стария Несебър. И най-вече да търсим нещо за хапване. Да, огладняха момчетата, днеска водата много ги измори, слънцето много ги изтощи. Отиваме да хапваме. Парень, мой. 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 Мой.
чакай, сега ма пържи. Това по-хубава работа от приключване на днешния ден. Има и насам шефче. С блъскащите колички. Буст, майко и миле! Сори! Ей! Опа! Ей, сега ще заходим към селянката и гол! Опа, това беше от друг спорт. Игелинче, не сме се разбирали така. Опа! Опа! Тук стана малко, няма да казвам какво стана, защото трябва да слагам червена точка, иначе там е несебър. Айде, върнах ли ви го, върнах ли ви го? Значи само заради това дет направихме шоу на зрителите, няма ли някаква промоция? Малко повече минути. Положението при нас е, вече не знаем кой ден станахме. Обикаляме си по плажа, топло е, водата е мед. И тук една случайна среща с едни бивши възпитаници наши, които съм ги водил преди време на лагери с мене. Само образи. Само образи. Това си говорим с тях. Викате, Давчев, да се върне това време с тебе. О, не бе.
Все пак това са едни видни футболисти от новото поколение. Най-добрия също най-добрия. Ще го направим ли днеска? И поемането! Айде ставай, че трябва топка да хващаш. Браво е, машино! На видео си вече. Това беше всичко от нас за тази седмица. Надявам се да сте се забавлявали с нас, защото на нас ни беше много... Яко! Е, това е.